Втора реплика – господин Райнов. Благодаря, уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми господин Байрактаров. Точно в този момент се бях обнадеждил не заради апела към народните представители от ГЕРБ само, от моя страна, а заради това, че доминира разумът, поне спорадично от време на време, разглеждайки такива текстове, че този текст ще бъде отхвърлен така, както беше направила Комисията по здравеопазване и в крайна сметка ще се запази обществения характер на тази институция. Категорично не съм съгласен, че този орган е бил паразитен орган. Само лаик в тази област, който отскоро и незадълбочено чете, може да твърди това. Вие обезсмисляте, говоряки по този начин и елиминирайки надзорния съвет на НЗОК, самия здравноосигурителен модел, самата здравноосигурителна каса. Ето заради това, господин Байрактаров, още веднъж ще ви кажа нещо, което преди няколко месеца ви казах. Аз се старая, за щяло и не щяло, да не излизам на тази трибуна, особено когато не съм компетентен. Спазвам един принцип. Принципът е следният. Ако това, което казваш, не подобрява тишината, мълчи си. Втора реплика, господин Райнов. Колеги, припомням ви, че няма пред...